Георги Чолаков, Qualification 2. Що не вземеш, брат? Що не вземеш белите дискове? Кои белите? Ево не. 7,5 ли са? 5 кила са. Добре. Вземи ги тях по-добре. И без това тия много са гъна, че ми бяга лоста. Да. Пък ще ги накърна. Обърни лоста настрани. Да. Да се вижда тръстера. Не, служи 2,5. Да. Пет кило плейт, 2.5, 5 кило, 2.5, 10 килобар. Къде ще се набираш? Добре. Само на 10 секунди ще почнем. Това таймера там ще нагласиш ли? Да. Ще го повторя го дистанционно. Чакай. Само трябва да си до него. Айде, иде пак си микрофон. Кому да е платно. Вече се приключва. Така. Сега няма да почваш. На 3, 2, 1 старт ние пускаме, пък аз ще броя. 3, 2... Бяха бъркатата, нали? А? Бъркатата. Да. 3, 2, 1, старт! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Мой время минута и 10. Nice, 30. Брадата! Гледай брадата! Само едно движение направи. Четири, 3, 2, 1, дай!
Не излиза от кадър. Той в кадър, един удар. Той е в кадър. Минута. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 11, 12. Ай пак. Дай да стреси още една тръпка, развити малко. Давай. 4 секунди. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Имаш още 25 секунди. Направи още 2-3 набиране. 2-3 питажи. 2-3 и почини малко. 22. Стига. 15 секунди. 15 секунди разбира. Тише. 5, 4, 3, 2, 1, дай. Добре, добре. Чуй. Айде. Давай ни остана този още кръг, айде аз за кога. Давай, давай, давай. Айде, държи малко, после, давай. После ще чуеш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Айде пак, айде пак. Да, поне още 9. Айде пак, дай, дай, дай. Давай, давай. Айде, остане, бе. Айде, 20, 35 секунди. 10, 11, давай. 12. Добре, почини малко. Почини. Почини. 20 секунди имаш. 20 секунди почини другия кръг направи. Другия кръг ще на таковаш. Стига. 10 секунди. Сега мисли за този кръг. 5, 4, 3, 2, 1, дай. Сега нормално темпо на бърпитата, нормално. И на тръстерите ще засилиш на набиранията. Тук нормално. Имаш достатъчно време, ако правиш набирания. Много добре. 7, айде последно. Знам, че Поеми въздух. темпото е много добро. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не спирай. Оставай. Айде отивай. Давай, аз си последните набиръки. 1 минута. Айде, давай, качвай. Сега Давай, 1 минута. давай. прави ги на... Давай, на- давай, давай. 1, 2, давай, 3, тъпай, 4, 5, добре, 6, 7. Добре. Айде пак. Айде пак. Айде по 7. По 5 по 7. Давай. Давай по 4. Давай. Качвай се. 40 секунди. Айде. Ай, качвай се, нямаш време. Давай. 8, давай, 9, 10, 11, ти си. Добре. Айде пак горе. Айде, давай. Айде пак горе. Давай по 2 по 3. Давай по 2 по 3. 25 секунди. Давай. 12, давай. 13, 14, давай, 15. Сега. Почиваш си всичко. Имаш 15 секунди. Давай. Давай всичко. Аре.
10 секунди! Не пускай! Не пускай! Не пускай! Дай! Дай! 2-3 секунди! Дай! Още едно! Колко станаха? Бояни ги